Идеи, ideas, интереси, интерес, бизнес. В Идеи, интерес и бизнес се опитваме да погледнем към обществения образ на българския предприемач. Всъщност инициативните хората с идеи за бизнес и знания как той да бъде развит и да се спечели от това, ето това са предприемачите. Какво обаче вие мислите за тях? Какви изводи можем да направим от стереотипите, които съществуват за тях? Част от въпросите, които доста организации, сред които Институтът за пазарна икономика задава през последните няколко години. Отговорите са повече от интересни и можем да проследим как се развива обществото ни, но преди да чуем повече от Петър Ганев, мненията, които събра днес Агнес Манова в Благоевград. Според вас българският предприемач честен ли е? Да. В какви условия трябва да работи един предприемач в България? По-свободна среда, от към данъци, да не се плашат толкова от проверяващи, законите малко да насърчават малките, т.е. по-началните предприемачи, не такива големи акули. В българското общество има ли негативно отношение към думата предприемач и към така българския бизнес? Може да се каже, да. Защо в България бизнес е мръсна дума или поне така се възприема? И като гледаме, доста мутри са се напълнили такива. Хората това не го обичат, почват да парадират, стават недосегаеми, като имат повече парички. Трябва някакъв тласък да се даде специално на малки и на средния бизнес. В България предприемачите как се възприемат? И държавата има своето място, и кризата, и... А какво може да се промени, което да е в помощ на предприемачи? На този етап не знам. Малко повече облекчение, да знам. Облекчение, смисъл на данъци? Най-вероятно данъци, такси, патенти, за момента поне. А пък и друго, когато се дават разрешения за промяна предназначение на обекти, да има някакъв списък ли, да измислят регистър, в който, да кажем, на дадена улица или определено място може да има, да кажем, 2 или 3 такива обекта. Да не са едно и също, защото това също спира. В други държави на този принцип, да кажем, един квартал да вземе, Трунско или Еленово, този квартал има горе-долу спрямо жителите. Може да има 2 или 3 фризьорски салона, може да има колко си хранителни вериги, а не през една крачка. А кой по-трудно оцелява и според вас негативното отношение в обществото към големите предприемачи или големия бизнес ли е? Големия бизнес е голем бизнес. Той ли се приема за тип лъжа? Не мисля. България. Аз не съм съгласна с това, защото големите фирми са заложили много и все пак отварят работни места. Големите си големи, играят си с парите, играят си с много неща. И от това идва негативното отношение. Естествено. Един малък бизнес много трудно може да съществува. Много трудно. С много усилия и много труд. Жители на Благоевград с това, което мислят за българските предприемачи, прибавиха и за бизнес средата, и за работата на администрацията. След минути изводите и на Института за пазарна икономика. Идеи, ideas, интереси, интерес, бизнес. Добър ден на Петър Ганев от Института за пазарна икономика. Здравейте. От няколко години следвате обществения образ на предприемача, а слушателите имаха възможност да чуят и нашата непретенциозна, но показателна анкета. Може би да почнем с това, господин Ганев. Кой е предприемача, как го определяме и кои са положителните му качества? Предприемача в България има две лица. Едното лице е идеята за предприемач, която е хората го така като идеал за обществото. Хората го виждат като човек, който е дълновиден, който е работлив, който поема риск, създава работни места, създава и нови продукти. Тоест, когато говорим абстрактно, какъв трябва да е или какъв се представяте, че е предприемача, се получават от социология, която е в цялата страна и е представителна, се получават доста положителни коментари. Тоест, наистина предприемача изглежда като двигател на обществото. По-интересно става, когато го поставим в нашия контекст и когато питаме за предприемачите в България, в условията на преход последните години, особено така първите години на прехода, и тогава изведнъж тази представа се променя и започват доста по-така негативни... Черните краски, да. Да, и в нашата анкета прозвуча дори едно такова определение. Още не сме се отървали от мутренския модел, едва ли не. Да, между другото, ако има нещо, което категорично се вижда от данните, това е, че ако питаш хората, според вас, богатите предприемачи в България нарушили ли са моралните принципи, или ако ги питаш според вас,
богатите предприемачи възползвали ли се от първите години на преход, може би в процеса на приватизация, покрай сриването на банките. Това, което се получи като отговор, че над 3/4 от хората ще кажат да. Тоест, масовото вярване е, че предприемача като идея е нещо страхотно, но в нашите условия богатите предприемачи са нарушили моралните принципи и са се възползвали от прехода. Дори често в нашата среда се използва думата експлоататор, нали? Т.е. някой, който на гърба на другите е натрупал богатство. Чорбаджията и задника. Имаме и такъв израз. Всъщност, защо е важно да разсъждаваме и по тези въпроси, или може би най-напред как да си обясним тези мнения и след това да кажем защо е важно да осъзнаем какво е предприемачът за нас? Обяснението наистина според мен е ключово. Има обективни фактори да е такова възприятието за предприемача. Най-лесното би било да кажем, че хората не разбират от икономика, да пренебрегнем тяхното мнение и да се говорим за образование. Но видно е, че има обективни фактори, т.е. хората разбират, че ролята на предприемача е положителна, но просто виждат проблеми в средата. Т.е. ние имаме такава среда и особено сме имали в първите години на прехода, която е дала възможности по-скоро на хора с връзки, по-скоро на хора, които са готови да пренебрегват моралните ценности, да изпреварят с едни гърди тези, които имат способности, но които все пак искат по един нормален, може да кажем европейски, западен, правов начин да постигнат своите успехи. Тоест, проблема е в средата, такава каквато сме я създали. Другото, разбира се, и може би като това е доста ниска икономическа активност и заетост в страната, което е основният фактор за бедността. И всъщност, когато питаш хората, предприемачите в България, какво трябва да правят, те не казват трябва да създават стоки и услуги, да търсят печалба, да бъдат едва ли не полезни на потребителите. Хората казват трябва да създават работа. Тоест, очакването някак се, ако го вържем, че едни хора спечелиха нечестно в годините на прехода и сега ние се надяваме те да създадат работа за всички останали. По-скоро това мислене трябва да се опитаме да промениме и не се вървиме към една среда, където всеки се състезава и уменията взимат връх над връзка. Затова трябва да обърнем поглед и да обърнем внимание на тези проучвания и на изводите, които се налагат, за да променим средата. Да, разбира се, ние имаме много образователни инициативи, където се говорим за функцията на предприемача в икономиката. Но реално, наистина, в обществото и в публичната политика трябва постепенно да работим точно за това. Да имаме повече успешни примери на хора, които са почнали на зелено и са създали сами нещо. Можем да имам пример с една българска компания, която произвежда стени за катерене, които се продават в цял свят и това наистина е нещо, което е почнало на зелено и е успешно. Ако дадем пример обаче с някой, който е приватизатор, т.е. той е един вид взел нещо на готово, просто го е по някакъв начин получил и го експлоатира, тогава имаме проблем. Тоест и от гледна точка на национална психология трябва да се стремим да имаме повече примери, не просто на чужди компании, които инвестират в България, но на български предприемачи, които са успешни на зелено, започвайки наистина от нулата и достигайки до компания, в която има много работни места и има големи печалби и завладява пазар. И имаме такива примери, което е важно да се знае. Но те работят и по-малко шумят за себе си, май. Да, тук между другото може да се даде и тази перспектива, че дори покрай някои от специализираните списания, които представят успешни предприемачи, когато сме си говорили с тях, те това споделят, че много предприемачи, които са точно такъв тип, без обвързаности, просто започнали с идея и я реализирали, те не искат много да се шуми около тях, именно поради изкривяването на средата, покрай възможности от политически натиск. Тоест, ние сме в ситуация, където е трудно да се успее, а там тези, които успеят, едва ли не предпочитат да са по-тихи, за да не вземе някой да дойде да развали техния успех. И не случайно повечето успехи са там, където и така наречените мутри и администрацията трудно стигат, което е IT сектора, високите технологии. Знаеме една българска IT компания за какви пари беше подадена. Да, ние говорихме с това. Американска такава. 260 милиона съм запомнила долара. Да, това е компания, която дейността е такава, че тя е недостижима нито за администрация, нито за мутри. Просто това е глобална дейност, конкурира се на световния пазар и
дейността и на практика е в високите технологии, в интернет. Тя не може да бъде убита с обичайните административни мерки, които затормозяват икономиката. Припомнихте този хубав факт, който съобщихме поне и ние в нашето предаване преди 2 седмици с изпълнителния директор на Асоциацията по информационни технологии Весела Калъчева. Между впрочем, в края на предаването нашите слушатели ще чуете едно 19-годишно момче, също в IT сектора, който развива свой бизнес и има върхово световно достижение. Още един пример и връзка между всички срещи в предаването. Финал, господин Ганев, на всичко това, което толкова интересно и увлекателно разказахте към момента. Нещо, което е интересно за финал е, че тези негативи, които казах, са натрупани в възгледа ми към предприемача, те все пак в големите градове започват да отстъпват. Тоест, там, където имаш заетост и там, където има и чужди компании, има дейност, интересно е, разнообразно е, хората се отръсват от миналото доста по-лесно. Така че тези градове трябва да вземем за примери. Положителните развития знаем, те са съсредоточени в София, но и в някои други големи града. Трябва да се търсят механизми да се случат най-малкото във всеки един областен град, а не да имаме 3-4 икономически центъри и всичко друго едва ли не да обслужва тях, а да не може да се развива само себе си. Големият проблем на регионалното развитие и въобще пътя, по който ще върви страната ни. Благодаря ви. Петър Ганев, Институт за пазарна икономика. Много ви благодаря.